хора, днес ще снимаме Майнкрафт. Както видите, тук с мен е Асест. Тоест, той трябваше да е Хълк 989. Добре познатия ми приятел. И добрата новина. Ние сме админи. Само сложи грешка. Но за жалост не може да ползваме Game Mode 1. Не може да читаме. Ехо, тук е. Здравейте! Здравейте! Искам само да видя, да ме видите брадвата, гледайте и се наслаждавайте. Лъка, искам си лъка. Ето ми го. Храната ми трябва. Да, ето е къщата на Асест. Ето, малко може да ви лаги. Въпреки, че я направих колкото да е по-красива, иначе моя хора. Но, вижте, той е тапака сложил бариери. Що бомна е? Да бе, ще ми бомна. Тук е Кенефа. Тук един път ми влезне и аз го затворих и ме молеше да излезне както сега. Той правише Хълк 989, Асест. Сега, какво да покажем? Да, и за жалост, за да летим трябва да пишем командата Fly. И не може да летим в спауна, това е най-тъпото. Само на извън спауна. Това е, кефите как сме направили? Да се признаем, читвахме за да убийгам. Не, аз не съм. Това е. Шпаците, нали? Сега не мога да се измъкна, бе. Добре, аз за моя убийгам се признавам, читна. Да ви покажа вътре моята къща, който сам съм я направил. Мисля, че се получила добре. Допълня ли дига? Това не показва. Ако имахме вилиджери, това няма да е така това. Да сложа ли? Какво? Вилиджери. Да, слагай! Бате, няма е. Читва ли е? Аз викам, че имаш яйце. Да ходим на гости при наша хора. Да, това е якото, че като сте админи и вижте, не може да умирате. Само ви взима по някакъв демидж. Но друго нищо. Това ще ме убие, бе. Виж само това като ми купа. Гледайте. Още малко и каската ще ми се щупи. Тя бе, не се. Малко може да лаги. Лянка, разбих го стената, чакай да оправя. Бате, как му разби стената? На кой? Добре, искаш ли да ходим на спауна? Окей, да админ за какво са пари. Аз с колко пари разполагам, сега ще видя. На истински пари, не от Майнкрафт пари. Сега са 60 стотинки. Гледай се като ще стрелям ендърперните. 60 стотинки не са. Накъде ли ще ме отведат ендърперните? Тук ендърперните не действат. Какво викаш? Ендърперните не действат. Действат? Не действат. Знаеш, че имам една омагьосваща книга? Изстрелна защита 4. Що аз имам много книги? Мисля да направя... това ли? 5 стака. What? 400... my god. Не махай тревата. Тя ми трябва. Виж, махайте я. Само отстрани на къщата.
И ги ограждай с дърво, виж. Нема му Тебе. бата. Аз съм ти сложил вече дърво. Добре, драги зрители, толкова клип няма да бъде. Аз отивам с моя хом. И аз Айде, телепортни да го покажем моя. точно да. Че само си оправя тези тук. Този клип няма да бъде качен веднага, от сега ви казвам. И ти да не ми се сърдиш, защото ми е много бавен интернета. Давай, приема. Чай. Само се дразна, че дрехите са минатски малко. Ти добавил ли си ми преса? Ето, кажи хома. Да, сега. Почваме с неговия хом. Бикън, работи. Сега. Да ви изведем от нагоре. Вау. 6 до някъде и 3 ФПС. Ела, покажи най-новата ми постройка. Те уж админи, най-тъпите главни админи и сега човек не мога да летят, те не ми позволяват. Гледай. Омага. Това в Ела, ремонт ли е? покажи най-новата ми постройка Вау! Кога я направи, бе? Най-новия ден. И моста ли? Как може да е? Това не е мост. Ами? Там в другата стена и туалет. Рана! Има рана! Няма, чай да се остава още едно нещо. Ами аз оставих 16 храна вътре. Тук е туалетното. Обърни се да покажеш туалетното. One moment. Помага. Я да се таковам. Ти ме разбра. Да се похваля. Аз на едно в едно съм много по-добър от него. Разбих го. Това как се пикава в него, бе? Това е декоративна, Ама аз исках се избигая. Ела да видиш коя е истинска. Гледай колко пускаш. Добре, аз ще... Отпадъчни материали. Аз ще бъда малко дърво. Иде, бе! Иде! Ама аз имам го. Това е декорация. Да, бе. Декорация е. Тук си направих малко обсидиан. Тук е безкрайен източник на камък. Я, къде? Я дай го изкопая. Тют. Добре, аз мисля да спирам вече клипа. Той колко минути стана? 10 минути. Искам фото. Ела, тук да го завърши. Чакай, сами лагва. Не. Не, махай брон. И добре, драги зрители, ако ви харесал клипа, абонирайте за мен, дайте лайк. Ти имаш ли YouTube страница? Не. Добре, то няма YouTube страница. Мисля, че се справя. Ако ви хареса клипа, абонирайте за мен, лайкнете го и напишете долу в коментарите, ако искате да играете с мен и с асист. Ела така. Така е много гадно.
Добре, аз ви казвам, ако искате, ще ви дам който играе Soulstar. До описанието ще има моя Skype линк към YouTube канала на Тока няма. И добре, драги зрители, довиждане от мен. Аз бях Ризо ВГ. До скоро!